Въпросите, които ще бъдат предмет на днешната дискусия са за създаване на Министерство на туризма, за бюджет за управление на националната реклама, 1% от приходите, които нашият отрасъл реализира в националната икономика, за единна ставка ДДС от 7% за всички компоненти на туристическият продукт, за закон за туризма, за всички изменения и допълнения, които проистичат от членството на България в Европейския съюз и от промяната на пазарните условия, и за създаване на единна неправителствена организация с ясно определени от закона функции и правомощия. Според мен пак повтаряме много лесно, защото и закона за туризма с всичките му изменения и ДДС-то за туризма, което въпреки всичко единственото е в правителството на НДСВ и това за нас като управляващи в момента в коалиция за достижение точно към туристическия бранш. Надявам се все пак някога някой да го оцени. За да не бъда многословен, бих обобщил, да, първо сме за Министерство на туризма, пак повтарям, защото обаче това министерство да бъде оглавено от човек, който е от бранша и разбира нещата, а не от партиен човек, както се случва в България по последните 20 години. Второто нещо по темата, дали да бъдат 3% като Люксембург или 10% като в Австрия, това не мога да, или 7% как се предлага борда по туризъм, това е една тема, по която действително трябва да се направят точните разчети. По отношение на Министерството на туризма, господин Горанов каза, че да поддържа имаме визия за създаване на Министерство, това ще да се уточни. С такива срещи задаваме възможност и да говорим за важните въпроси. Това, което ми се иска да кажа е, че може да има различни мнения, но факта, че сме заедно, означава, че отношението ни към туризма повече ни обединява, отколкото ни разделя. Гласувайте за белоградчишките скали. Това е нашия дълг към България и нейната целуната от Бога природа. Сравнявайки белоградчишките скали с други природни забележителности и феномени от нашата земя, считам, че трябва да са гордост на цялото човечество. Тези скали бяха едно от 26 чудеса на България. Българи, време е да ги направим номер едно в новата класация на 70 чудеса на света. Гласувайте за белоградчишките скали, а след това ги посетете, за да видите едно от новите чудеса на света. Тези скали напомнят на група древни тотеми или по-скоро на пластика, създадена от гениален художник. Това е състезание от класа. Всички българи трябва да гласуват. Всеки ваш глас е безценен, когато имаме шанса да направим България известна по света. Гласувайте за белоградчишките скали, новите 7 чудеса на света, за да спечели България.